съм Митко Геймър и днес сме в Cosmic и ще играем Skyward. И да, Cosmic в Космика. И почваме. Скачаме тук. Дарем, ако ни лаги няма да е лошо. Да е лошо. Бе! Какво стана? Ще ебал Космико. Добре, пак скачаме. Ще нещо са филма. Сега да не ме нападат и там. Добре. И кой играеш там в Cosmic? Христо обича. Какъв това Космик? Пишете ти Не викаш Cosmic. Тук работата много зле, има много космени хора. И Кости не ми кажеш, че ме обичаш ли ко? Да. И хора не знаят, че обичам Христо. Той е всичко за мен. Сутрин се събуждам с мисълта за него. Лоперът също е тук с нас, ама той си бръска чеки някъде. На лайка ти путката с нас. Винаги. Вижте, забележете само какво включване от черната вдовица. На майки. Георги, още нападаш ли там дупката? Да, хора, този клип са лигави малко. Нападат ма в дупката, вика. Гледайте ми първия клип, в който убиваме Фулка в дупката. И Епизод 1. забележете как нападат Георги. Нападат му дупката направо. Не че го нападат в дупката, а нападат неговата дупка, разбирате ли? Една бяка в дупката му напада, вика. Fire in the hole. Ко стана? Аз печеля. Митко Геймър has won the Skywars. Yeah, baby. Fire in the hole. Ще ти Знаеш кое е Fire in the hole, бе, цигани? Абе, цигани. Знаеш кое е Fire in the hole, бе? Да, огън в къщата, нещо това. Дупката, бе, тапак. Георги, огън в дупката виждаш. Огън в дупката. В чия дупка? Знам май на Гош. Ей! То падна, бе! Плескавице! То клип стана много лигав, да го качвам ли? Естествено. Щом Гошо го напада в дупката, скачва го. На тебе. Просто дупката на газете е по-голяма от дупката на майка ти. Ти знаеш. Защото много е порех и хиперло. Да не си гледал. Да. Не, за моята дупка потом. Дали не я гледах. Не ли гледа? Докато ти бърках гъза с песици. Много отвратителен, брат. Сигурно вече нямаш дупка, ти вече са ти е изпотрепали. Отпорили са ти дупката. Да. Защо падам, бе? Ще е бав в мазута. Като падна пак ще се кача, бе. Кой си мислиш? Да не му кажат нещо пътите на него. Ще ти взема всичките маде, ще ги лапам с часове. То клип няма да го качвам, човек, аз много са лигая. Дай кача го педал. Знаеш колко вилари ще събереш, човек? Много. Много. Хората такива ли гавни харесват, аре каша го. Ще узли се хората, ще ме помислят за някакъв видео. Аре каша го ти кажа на педал. Мико не искам, Такива ли гавни, знаеш ли колко имах преди като. А сега само фрак музика. Няма ми стигнат купчетата. Ми да те ева мадята. Да ми идеш турбата. Не мога да отворя честа ще. То сървър лаги на тут. Те ще кажете. Значи компютърът е 32 бита. Не че съм слаб, просто сървъра лаги. Да бе, не че компютърът е силен, компютърът му е GRX ново поколение, 10 000 лева. Моче, GRX, Мирикс. GRX е някакъв компютър, мога до 10 000 лева струва, човек. Колко? 10 000 лева. Аз толкова няма да дам за гаджи. За толкова с 10 компютъра ще си купя, брат. Аз за тия пари, знаеш колко свирки.
То клип няма го качвам, Христо. Ай, качай го. Мико, не искам, а? Няма да го кача да ми го кача. Ще запартай ти. Няма да ми казваш да не ти кажа аз. Георгие, обади сама. Реститутко. Роститутка или ко беше? Свинска реститутка. Да бе, ко беше това е? Дето, жена дет продава къщи или ко беше това? Реститутка. Аре, Беше ко беше? реститутка мръсна. Какво беше? Реститутка. Ама какво беше това? Видям. Май беше някаква жена дет продава къщи. А защо ма обаква така бе на майка ти? Защото компютъра ти е, защото компа ти е 32 бита. Не, то от сервера Робърта. Да бе, добре. Да. А на колко по-пъсна ти вари? Тихо! Майнкрафта ми вари на 30. А? Малко ли са струва? Да. Кой те пита? Вие как ми лаги, човек? Не, неща нападат. Някъв в дупката ма напада, човек. Нападат ме в дупката. Издържал. Как само вика някъв в дупката ма напада. Нападат го момчето, кой искаш? Как да се махна от така? Leave. Kill. Мил. Ай там има портал. Ша влазя в него. То клип колко минути стана? То клип. Оу. Колко минути стана, Христо? Омана. Не викам колко минути стана. Аз ти я знам. Survival Games. А ти ги броя, ама ха. Factions. Skyblock. Kit PvP. Отиваме да бръскаме. Може пак става. Отиваме Лошо, всеки се тука ли се? Kit PvP. Кога? Добре, това що не мога да отворя, ще е ба. Кога? Гога. Кога? Синагога. Кога? То тук нищо Гога. не бачка, момче. Кога? Гога! Кога? Кажи, че лапта си мисля не мирише ще Гога си. ще бръска. Лапета, добре, дупко. Но този сървър лаги повече от майката на Гога. Гога, знаеш, че сървъра лаги повече от майката ти. Попраша Гога. Гогата бръска чеки, брат. Сигурно. Чай взема Ender Pearl. Да, след 60 секунди на майка ти Сейде. Гошо на майка ти дупката, знаеш каква е голяма, бе. Да. Направо може да живееш вътре. Явно и ние се е нападали. Хора, това мисля да е от клипа. Това ще е от клипа, хора. Сега ще скочим един път на PvP и ще се радваме. Айде, ще го качиш то клипа, бе. Не знам, сега си помисля. Аре бе, брат. Айде бе, брат. Брат. Ай, качил, ще ти съберем лайкове. Само аз и Гогата ще съберем по 2 милиона Кой цели, лайка. бе? Кой ма Само аз и Гогата. Аз и Гогата ще съберем Гога, лайкове. що ма нападаш? Георги не ма нападаш. Го! Го! Кажи ма реститутка. Чъмта. И аз теб. Ти ама качиха в сезонта глупаци. Наистина от тъпи, бе. Иткале! Гога. Кога? Взимам Ender Pearl Да. в чест на Гогата. Кога? Кога? Гога. Да. Майка отка направо пръсна костицата на този. Кога? Кога? Тук убих някакъв, бе. Кога? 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 Аз ти да сафа перал. Стига. Това съм Чакай, нападнат. чакай, че сме в клипа, Христо, детка е. Иско! Чакай, реститутка мръсна. Иско! На кой говориш, бе? Иско! Да, бе, кажи, бе. Иско! Кажи. Какво правиш? Секс. Майката на Гогата ли? Да. Или направо с Гогата?
И с двамата. Ела така месток. То клип трябва да качиш задължително, човек. Ще си мисля. Само дет много ми полят устата на Филипино. Абе, тия хората ще слушат, няма да гледат. То направо ма скъса. Хората ще слушат, няма да Не ме чуват. къса и да не те късам аз. Чули ми такова? Да. Чакай. Хората ще слушат, няма да Може чуват. малко, че ма полят, бе, Христо. Тихо е право. Не разбираш ли, че ма полят? Добре, то кот ма удря, а? Ми козема аз да те удрям, а? Направо ще ти скъс думката. Ми козема аз да те удрям. А? Ми нямаше, изям моркова ще ева. А се сайдва! Чакай, Чакай, да налия нещо да чакай, пия. че я моркова, Христо, ще я моркова. А, тя да налия да пия, ай по кофе. Кой ще пиеш, ще пиеш нещо, ще ти сипе и сега да пиеш в устата. Аз ще спя на майка да пиеш, да пиеш. Тук някакъв Ще чека ма изпя даже, ще изпя даже малко в газон. В газунката ли ще я сипиш? Тук някакъв направо ми пори минджака е. Нинджа. Михайлките не бачкат, че те еба. Взимам кит пип и отивам да им пръскам. Минджите. Асфалтовите минджи. Христо! То отиде да пие сперма. Ми да, хора. Чакаме да се върне и през това време ще скачам. Ма ще види, че сега ще умрем, защото той ни носи късмет. Той ни е талисмана. Къде има хора? Къде има животни хора, семика? Къде влезнахме тук? Ела тук е, институтко. Яла. От кой ще бегаш? Ела. Давай, те ще. На това му лагване. Да, бий си хелтката, да не те бия аз. Добре, то ще върна заде ще бъде. Маля как лагва този сервер. Ми ако се обърна, ако се обърна, знаеш какво става, Къде ма джук на места ева? Ела тук да ти скъсам устата. Добре, Тим, добре. Добре. Ай да не ме би само, не ме би. Майка ти. Съсипана. Ко не мога ли да направя две фенове? Не мога ли, бе? Че няма да дропнеш, Искам да дропваш вече. Не, бе! Калтак. Един ако дропнахме, не. Ще дропнем ли другия? И другия дропнахме. Ние сме много добре. Това не знам откъде ми дойде на къла, но изглежда, че сме добри. Тъй. Учила ми да са милим още. Къде има хора за ПВ? PvP! Дами и господа, за вашето внимание. Тири. Гогата и другия тапак отидаха някъде. Ето фема. Тия може ли да ги скъсане? Дали ако ни лава, те може и да успеем да направим. Да, то направо ще ми пръсне устата, разбира се. Дай чим. Дай. Как не щеш, ще ми го идеш. Ай да ма бутнеш, Така. Бачо кила. Видиш кое. Гога си на Гога. Георгие! Къде си е мириздико? То Христо някъде отиде, брат.
Братчет. Нашата фирма е номер 1. Ко беше това? Христо! Ай, че клипа става скучен без тебе. Ще мятаме салфетки. Хайде всички заедно. Дай му, дай ми, само да те видя, само да. Каква латирна сме хора. Къде си? Това чупя мишката. Где фарахелки? Кой ти позволил, бе? Кой, бе? Кой ти позволи, бе? Къде ти това? Да. Типа за къса слагаш, бе. Да, ударим един път с тая възица и ще и за последно. Типа къв си е да тебе. Ще ги имаш пи. Да, чим, ще ти кажа чим. Айде, сега е твой ред. Пали леле, оставка. Айде не ма бий само река, ха? Mai da ма качиш, а? Merci. Thank you very much. Заповядайте. Евент правилен. Георги, тук ли си? Георги! Айде. Толкова кумля, толкова дърго. Хора хакери сме. Дай да смичим, бе, простак. На майка ти путката, не мога ли да е, бе? Не може да ма качиш, бе. Не мога ли да те убия, бе? Реститутка мръсна. И ти ли, бе, се слагаш така, бе? Дропнахме го. То не може ли го дропне? Добре, бе, много сме добри, бе, днеска сме в палата си. Уфърне. Не, май. Яла така. Тук е някакви са бият. Защо си сваляш сета? Това го взимаме. Добре, взехме го. И тия ще ги вземем. И това го взехме. Рейте на тоя. Крайно време е. Така, мятай хел. Ела така е. Сега не. И да, хора, виждате, добри сме на клипи. Не, просто ни лъкваше вънс. И ще снимам още малко и ще изчакам да дойде Христо. Ако не дойде, ще спирам клипа, защото без него ни е забавно. Диш. Колко чека убихме? Ми, добре хора, това ще е от клипа и чао от мен.